И здравейте хора отново. Днес снимам на Майнкрафт. Мъкни, Антони. Да, както Почва виждате, да снима и не знае на какво снима вече. на Майнкрафт, на такова... И тук с тебе е един много известен човек. Как Ти му нямаш името? ти нямаш YouTube канал дори. Има! Има, знам. Просто се шегувам. Има А, персява. После искам да това правя. е... И... После искам да правя шли. Добре. И сега снимаме на това. Виждате, че има там хора, ще ги избия с револвера ми. Хора на това. На това, да. Елате ми. На това. И сега аз ям маслини. Ето там е Насладете така. се на Виждате моето ги? ядене на маслини. Виждате ги хора. Това са най-рядките хора. Сега ще ги унищожа. Защото те са чудовища. Да, знаем. Хора, верно, ние сме най-рядките, най-рядко умните. Както виждате, нали, е лут. Аз ще унищожа един с моя револвер. Умри. Умри. Гледай да умреш. Полицай ме уби. Сериозно. Дизлайк за него! И това беше за всичко хора. До следващия